В момента от трансграничен проект между Република България и Република Сърбия, в Чипровци, както и в техническо училище Пирот, вече са инсталирани съответно слъчеви колектори за затопляне на вода за нуждите на местната детска градина и фотоволтична система с демонстрационна цел. Провеждат се проучвания за енергийния потенциал на възобновяемите енергийни източници в трансграничния район на Западна Стара планина и за възможности за внедряване на малки възобновяеми енергийни източници. А също така ще бъде изготвен аналитичен доклад на същата тема, съответно на български и на сърбски език. Основна цел на проекта в трансграничния регион на Западна Стара планина е да продължи и изпълнение мисията на партньорите в проекта за подобряване на енергийната ефективност, за повишаване на осъзнатостта на хората в региона, за възможности за използване и изграждане на възобновяеми енергийни източници. Мога да ви кажа, че община Чипровци е водещ партньор в още един трансграничен проект Бизнес център ресурс за генериране на проекти и трансгранично сътрудничество ProGen, а партньор е община Бор в Република Сърбия.